Телевизията BBT, материал от спортните новини. Световното първенство по футбол вълнува умовете дори на шамани, които практикуват водомагии. Уганският шаман Джейкъб Лимикпо започна извършването на редица водоритуали 2 дни преди първия мач на отбора на Того на Мондиала. Той е шаман и собственик на известен пазар за фетиши в Того. Магьосникът започна да се моли на боговете и духовете още вчера, за да дадат сили и енергия на футболистите. Предсказвам победа за Того срещу съперника. Определено нашия тим ще победи, момчетата ще отбележат 2 гола, а Южна Корея само 1. Вторник ще бъде ден за победа и празнуване за страната. Ще разберем как тогуанците празнуваха във вторник от Канал 1. Ето го и последния съдийски сигнал на Греъм Пол. Футболистите на Южна Корея, уважаеми телевизионни зрители, спечелиха този матч с 2-1. Има някаква грешка. Не може Корея да бие. Ей, нещо объркал шаманът. Май не е шамана, шарлатан. Нашия тим ще победи, момчетата ще отбележат 2 гола, а Южна Корея само 1. Футболистите на Южна Корея спечелиха този матч с 2-1. Ей, сега ще разберем как се обърка работата. Но да чуем първо химна на Корея. А сега и химна на Того. Това не е ли пак корейския химн? Защо не пеят? Футболистите на Того май не го знаят това парче. Те затова им го пускат 2 пъти, да го научат. Познато музика. Аз чувал скоро този песен. Това чуждо химн. Това не е мой химн. Не. Къде маракаци? Къде ритъм? Защо не танцува? Защо? Вала, браточка, той път го улучи. Ама дай малко шега, де. Продължаваме с БНТ и Канал 1. Между другото, те са носители на златен скунг за цялостно творчество. Ники Ибришимов се опитва да изяде хляба на бразилските коментатори. И това е 1-0. Голмайстор Омар Браво! Омар Браво! О, браво! Браво! Центриране ще стане там да сбъркване 1-1. Гол за Иран! Голмайстор Яхия Гол Мохамади! Какво каза? Нищо не ти разбирам! Гол за Иран! Яхия Гол Мохамади! Сега възможност за Браво, има удар и това е гол! Дали? По-скоро не. Или да, гол. Гол! Или да, по-скоро гол! Центриране в наказателно поле, удар и гол! Жина! 3-1 за Мексико. И 5-0 за Ники Ибришимов. Омар Браво! Омар Браво! Гол за Иран! Яхия Гол Мохамади! Това е гол! И гол! Жина! Василе, много е заразно, така. Дай да пуснем други кафове. Добре, пускай. Мариана... Извинете. Мариана Векилска от BTV новините има своя версия за името